Здравейте от Стара Загора. Изборният ден започна в 7 часа и протича спокойно, без нарушения. Право на глас имат близо 144 600 души. До 10 часа правото си на вод са упражнили 8,23%. 9 са кандидатите за кмет на община Стара Загора, а претендентите за 51 членни общински съвет са 549. В 17 от общо 51 села в общината се провеждат избори и за кмет на кметство. Активни гласоподаватели ли са хората в Стара Загора и в какъв град искат да живеят, вижте в следващото видео. Редовно участвам на избори още от 1990 година. Да. Защо трябва да бъдем активни гласоподаватели? Трябва да бъдем активни, защото от нас зависи развитието на Стара Загора като град, на нашето бъдеще, на бъдещето на нашите деца. Трябва да упражним нашия граждански вод. Когато критикуваме, трябва да знаем за какво. А в какъв град искате да живеете? В този, който е сега. Красив, слънчев, подреден. В един град, който е от европейски тип, нали? Понеже се стремим към Европа и затова трябва да бъдем европейци. Аз съм малко традиционалист, тъй че предпочитам Стара Загора, макар че съм имал възможност и на други места да бъда. В какъв град искате да живеете през следващите 4 години? В какъв град? Ами, обновен с много, както виждам, има много напредък в нашия град. Много добре се чувстваме тук, нали? Минути след 9 часа своя вод упражни и кандидатът за трети кметски мандат Живко Тодоров. Стара Загора трябва да продължи да се развива в посока на това да привлича бизнес, да развива инфраструктурата си и да създава условия за младите хора да правят семейства в града. Екипът ни продължава да следи изборния ден в Стара Загора. Колеги, обратно към студиото.